Така, здравейте! Днес ще бойдисаме спирачните апарата на Subaru-то. Колата е по-охладена, не са горещи на пипане, така че можем да започваме. Първо ще ги почистим с каквото намерите. Четка, терена четка, разбира се. Винтоверт, може с накрайник, шкурка, също може всичките едновременно да ги използвате. Така, нека да започваме. Така, време е да почистим прахта с обезместителни спирачки. И сега ще разглобя спирачния апарат. Така, ако не можете с ръчни инструменти, както в моя случай, ще използвам гайковерта. Има накрайник да завива където си поиска. И съвсем леко развиваме болта. Добре, той излезе. Така, готово. Така, без да нараняваме. И сега е време да маскираме диска. Тази боя може да се използва и без грунт, и без лак, така че направо пръскаме отгоре върху спирачния апарат. Ще използваме тази респираторна маска, понеже газовите са много вредни от спрея. Изчакаме около 10 минути да изсъхне първия слой и нанасяме около още 2-3. Време за втори слой. Изчакваме още едни 10 минути и мисля, че третия слой ще ни е последен за тези спирачки. Един такъв спрей мисля, че е достатъчен за 4 джанти, така че за 5 евро е доста добре.
Така, това беше трети и последен слой. След като изсъхне, махаме всичките тексоти найлони и е време да покажем крайния резултат. Така, ето и крайния резултат. Мисля, че се получи много добре. Като за боядисване вкъщи, мисля, че е перфектно. Да изключим тези петна. Добре, според мен е много добър.